Добре. Това, което искам да кажа, тук е листата на свободните хора. Хората, които имат интелекта да оценят това, което се е случвало в България в рамките на последните 35 години. Затова тук сме хора, които смятаме, че България може да постигне много повече от това, което е постигала до сега. Единственото, което е необходимо – морал, отговорност и професионализъм. Тези хора, всеки от тях се е реализирал в живота си според собствените си възможности и в крайна сметка се чувства свободен гражданин. Иначе нямаше да са в тази листа. Ние сме срещу онези, които продадоха Булгартабак, онези, които го унищожиха, срещу онези, които унищожиха в региона работните места. Онова, което ще се опитаме да направим, всички наши действия да са насочени към подобряване на демографията в региона, към развитие на икономиката, към грижа за хората. Това е основното, което ни събира заедно. Желая успех на листата на левицата с номер 19.